вода. Имаме, едно време имаше страшно Бе, много. Миленче, ето ги горе Села. махалите. Ето. Села и влезох. Как бе, по целия язовир на времето беше всичко. Веси, обърни се да кажеш дзак. Дзаг. Дзага-дзак. Като кран съм. Ние сме на върха над язовир Кърджали при крепостта Патмос. Това, което е останало от нея, Влади, обърни се да кажеш дзак. Дзак. На всички зрители. Ето долу, почти като при Златния рог. Свети повърхността на водата. И показваме срещния бряг. Родопите. Докъде ти стига поглед? Да. Стоп.